директно от склада в Костин Брод Холидей Хирос, един герой. Тък му поставя една от големите коледни пуйки в кашон. Много е студено на ръцете ми. Здравей, Раро. Много ми е студено на ръцете ми, но тъй като ми е топло на сърцето и въобще не усещам студа. Много се радваме, че си част от кампанията. Естествено, тук енергията тук е невероятна. Всеки прави най-различни неща. Всеки се движи и ни обединява само едно нещо. И това е любовта в действие. И се надявам следващия път да има все повече доброволци и все повече хора, които са готови да споделят всичко това нещо, което се случва тук, Роро. Призови ги сега, ние имаме нужда от още доброволци даже. Присъединете се, ето имаме нужда да помогнем за най-различните пуйки и неща, които трябва да сложат до всички кашони. Имаме нужда от вашата помощ, просто елате. Ние сме в Костин Брод в момента. Имаме нужда от повече доброволци, защото ще нахраним още повече семейства и нямаме време, в което да пакетираме всичко това. Затова просто елате, помогнете. И стига вече сме се стояли в къщи и казваме как всичко е любов и мир. Да покажем, че може и да действаме и да помогнем да променим малко тая планета. Това ще стане само с действие. Ти много добре го знаеш, Роро. Точно така. И аз оставам микрофона, за да сложа няколко пуйки в кашоните. 1000 семейства вече ще получат по един от тези големи, големи кашони, които се пълнят в момента с най-различни неща. Благодарим на Божидара Бакалова, която е една от популярните личности, включили се в кампанията.